Липедем или наднормено тегло. Понякога краката изглеждат непропорционално по-големи от останалата част на тялото. В такива случаи често се споменава състояние, наречено липедем. Липедемът е хронично заболяване на масната тъкан и засяга предимно жени. Характерно мазнините се трупат по краката, а понякога и по ръцете, докато торсът остава сравнително слаб. Точната причина не е напълно изяснена, но се смята, че хормоналните и генетичните причини са в основата. Хората с липедем често описват краката си като тежки, болезнени при натиск, синините се появяват лесно. Много пациентки казват често и задържам вода ето тук, макар че задържането на вода не е основният механизъм при липедем. Когато липедемът се комбинира с продължителен лимфедем, състоянието може да премине в така наречения липолимфедем. При него застоят на лимфна течност влошава натрупването на масна тъкан и фиброза. Изследвания показват, че нарушена лимфна циркулация може да бъде както усложнение, така и фактор, който засилва прогресията на липедема. Важно е да знаете, че липедемът често се бърка с затлъстяване, лимфен отток или просто с особеност на телосложнението. Не всяка жена обаче с по-пълни бедра, целулит или затруднения с отслабването има липедем. Диагнозата се поставя само след преглед от специалист.